Рязък за вас, уважаеми зрители. Отиваме към Разград, където са открити мъртви щъркели от местни жители. Съмняват се за различни неща, обаче какво установяват вече органите на реда в смисъла на околната среда и водите? Това ще разберем сега от Наталия Йорданова. Наталия, здравей! Лора, здравей! Аз ще ти кажа в началото, макар че мислех по друг начин да започнем, че всъщност от неделя, когато разбрахме за този проблем, съм подала сигнали и до екоинспекцията в Русе, която отговаря за района на Разград, както и в Държавната агенция по безопасност на храните. До вчера след обед, разбира се, и до община Разград, ние нямахме абсолютно никаква информация какво са направили институциите, за да се разбере причината за смъртта на щъркелите. В крайна сметка обаче в късните часове вчера Агенцията по безопасност на храните съобщиха, че след като са взели труповете на птиците, са успели да изолират проба, която пък да бъде изпратена в лаборатория. И вече колко време ще се чака тая лаборатория, токсикологията да излезат резултати, да се разбере причината за смъртта на щъркелите, това не може да се каже предварително, толкова по темата за институциите. За проблема обаче с мъртвите щъркели сигнализира господин Иванов, който е до мен. Тук сме на това място, около реката. Вие ми казахте, от двете страни полетата сте намерили преди два дни мъртвите щъркели. Или колко бяха те и какво ви притесни, когато ги намерихте, че подадохте сигнал? Добър ден първо на вас и на зрителите на Нова телевизия. В това поле тук зад мен имаше два щъркела, а в другото поле от другата страна щъркелите бяха 7 на брой. Някои от тях бяха разчленени, така че... Диви животни има в района. Да, има диви животни в района, които най-вероятно са ги разнесли, но това е бройката като... Това ви притесни много и веднага с вас, още като си говорихме в предварителния разговор, а и виждате и колко хора са се събрали тук, всъщност версиите какви са? От какво може да са загинали тия щъркели? За волтова дъга се предполагаше, възможно ли е според вас? Все пак не сме експерти. Но... Да, не сме експерти. Моето лично мнение е, че не може да бъде от волтова дъга, тъй като щъркелите са намерени на различни места. Ако бяха от волтова дъга, щяха да бъдат само в едно поле. Именно, да. Ако бяха от волтова дъга, те щяха да бъдат на едно место. Какво ви разтревожи вас всички, за да се съберете тук? Смъртта на щъркелите, каква индикация ви дава? Значи, пак казвам, моето мнение е, че щъркелите са натровени от местната река, тук зад нас. Можете... Нека да я покажем с колегата, докато си говорим с вас. Да, ще помоля и да покажем как изглежда реката. Макар че ние имаме изпратени записи от жители на Разград, в които се вижда реката колко е бяла, в какво състояние е тя. И аз не мога да им предам миризмата на какво я оприличавате в момента тук сме до реката. Ами как да ви кажа, миризмата е пърлива. Люти на очите. На мен на развалени яйца помни. Миши на развалени яйца, да, на някакъв химикал, на сяра, на нещо. Не мога да определя на какво. Дали са вземани проби от реката? Това все още ние не знаем. РИОСВ най-вероятно ще го направят. Но нека и към вас. Възможно ли е щъркелите да са се натровили? Било яли са жаби или са пили вода от реката? Какви са хипотезите тук помежду си, като си говорите, господин Монев? Ами индикациите са много ясни. Според мен замърсена вода в река Белилом. Не е била такава през 2019-та. Ние видяхме снимки. Аз лично тук си спомням, че имаше дори рибари, които ловяха риба. А сега не риба, ми няма абсолютно никаква фауна не остана в тази река. Нито преди Разград, нито след Разград. И това е изключително тревожно, защото не само въздуха явно е замърсен, а и реката, а какво остава, освен като животните почнаха да измират, следващите смени е хората. Ами то това е много тревожно. Вие преди малко ми казахте, мирише ви, не смея да излезете, да си отворите прозорците, какво се случва? Тук пък сме на въздуха, пък мирише. Проблема датира от доста години назад във времето. Аз специално поглед върху реката нямам, но за толкова години назад ви гарантирам, че нямам един ден, в който да сме имали чист въздух в Разград. И положението е отчаяващо, особено нощно време, когато нито може да се отвори човек прозореца, нито нищо. Благодаря ви. Разбираме, че смъртта на тези щъркели все още не е обяснена. Институциите
те първа ще ни уведомят какви са били резултатите от пробите, които са взети. Но пък хората тук става ясно, че намират този индикатор за много сериозен за техния живот и здраве. Поради тази причина в петък от 18 часа гражданите на Разград се събират на протест за чист въздух и се канят да затворят пътя между Разград и Варна. Говорим за главния път между Разград и Варна. 18 часа в петък. Благодарим ти, Ана.